Преди броени дни беше избран победителят в конкурса за социални бизнес идеи The Venture България на Chivas Regal. The Venture е световна платформа на Chivas Regal, която има за цел да намери и подпомогне най-обещаващите социални бизнеси в света, чието проекти имат потенциала да окажат значимо влияние върху подобряването на живота и средата около всички нас. Българската част на конкурса, която днес приключи и обявихме финалиста, определено имаше много по-силно ниво от миналата година. Наблюдавахме развитие в нивото на подготовка на проектите, в много по-цялостните идеи, в по-напредналия етап, на който те бяха презентирани. Не беше лесен избора, но това, което ни спечели в BeSmart Technologies е това, че тяхната технология и това, което те представят като концепция, ни позволява или поне дава шанс да се разреши един общочовешки огромен проблем, свързан с оцеляването на един природен механизъм, от който всички ние зависим. Не се ограничава в територията на България, наистина може да бъде приложен в всяка една страна и потенциалният му социален ефект е наистина огромен. Това много ни впечатли. Компанията се нарича BeSmart Technologies. Ние разработваме от 3 години и това, което правим е дигитализираме пчеларството. Предлагаме сензорни системи, които се монтират върху, под или около кошерите, които мерят критични параметри за една пчелна колония. След това ги анализираме и в последствие представяме тази информация в абсолютно смилаем вид на пчеларите, на техния компютър, телефон или таблет. Това, което те могат да получат е, че те буквално могат да отстранят по-голямата част от физическия труд, който по принцип трябва да извършат и сутрин да седнат с едно кафе пред компютъра си и да видят каква работа трябва да свършат, къде и кога. Аз знам, че технологията е достатъчно развита, за да може да се реши проблемът на измирането на пчелите относително лесно. Технологичното решение никога не е най-трудното нещо. Най-трудното нещо е изграждането на устойчив бизнес модел около това нещо, изграждането на партньорства, изграждането на връзки с пчелари, начин по който продуктът ти е стигнал до пчеларя. Но действително това, което ние правим, е уникално по свой собствен начин. Има други хора, които също се опитват да правят подобни неща. Въпросът е, че не винаги те избират правилния подход. Ние се надяваме, че сме хората избрали правилния подход, защото ние се занимаваме с комерциалните пчелари. Тези, които имат 96% от всички пчели и тези, които всъщност, когато спасяваме пчели, помагат на своя собствен бизнес и по този начин реално помагаме на тях да градат своето и да помагат на целия свят. Да си предприемач е изключително трудно и когато компанията ти има по-голямата визия в това да спаси света или да направи някой глобален проблем лесно смилаем и решим чрез проста технология, тогава става още по-трудно, бих казал експоненциално трудно за предприемачите да реализират мечтите си. Това, което позволяват формати като The Venture, такива, които помагат на социалните предприемачи, е те да получат подкрепата, която имат нужда в момента, в който те имат нужда. Мисля, че в нашия момент се получи точно когато трябваше. Определено развитието е бурно. Виждаме както развитието на самите стартъпи, наличието на акселератори. Причината България да бъде избрана като една от страните, участващи в The Venture още миналата година, беше именно това развитието на екосистемата на стартъпите, подкрепата, наличието на добри примери за добре развили се компании. А ние имаме вече немалко такива примери, така че България определено е една от, специално в Европа, една от много сериозно развиващите се страни в тази посока. Колегите ми от Chivas Brothers споделиха това миналата година, когато всъщност лансираха The Venture, че когато са търсили следващата голяма идея за Chivas, са се поровили в архивите и всъщност са се върнали към корените и двамата брати-основатели, които са били предприемачи и които са създавали много възможности за местната общност да се развива и са подкрепили различни социални проекти. Даже нашето мото е Win the Right Way и това е довело до избора на именно тази идея да бъде големия проект ежегоден, който Chivas започна миналата година, но има амбицията да продължи да развива в следващите години.